4 Agile принципа, които ще помогнат на твоя бизнес. Принцип номер 1. Customer Centricity. Винаги трябва да имаме предвид нашите клиенти и как да доставим максимална стойност за тях. Принцип номер 2. Team Mentality или екипно мислене. Много е важно компанията ви да бъде един отбор. Хората ви от клиент до доставка, от топ менеджмент до стажант, трябва всички да бъдат един отбор и да работят заедно за постигането на общата ви бизнес цел. Принцип номер 3. Empowerment. Дайте свобода на вашите хора, вашите служители да дадат максимум от себе си, да работят съвместно, за да отключат потенциала, който носят в себе си. Принцип номер 4, а то е високо качество на всяка цена. Ние трябва да бъдем безкомпромисни и никога да не губим клиент заради липса на качество. Ако искаш да приложиш тези 4 принципа на практика, заповядай на първата Business Agility конференция в България. Тя ще се проведе на 26 септември в София. Тук в УНСС очакваме ви, елате, купете си билет на agileconference.bg.